подлудиха ни. Какво става с България? Какво става с нас? Изтерясаха. Ние тотално изгубихме всякаква духовност и морал, разбираш ли? За какви филми, за какъв актинг, за каква култура говорим? Затова ти каза, малка им шибани, мръсни демагози, 20 години смучите от народа и въобще не ви пука. Е, това е за вас. Престани. Защото ми омръзна, братле, да пътувам из страната и да виждам така мизерия и така нищета.